Добро утро! Това е прогнозата за времето на TV7. Днес слънцето изгря в 5 часа и 50 минути и ще залезе в 20 часа и 59 минути. Днешният ден започна с облаци и превалявания над Добруджа и над северното ни черноморско крайбрежие, но те постепенно ще спират и облаците ще намаляват. Температурите в момента са от 9 до около 14 градуса. Преди обед над страната ще е предимно слънчево, а след обед над западните и централните райони ще се развива купеста облачност с условия за превалявания и прегърмявания в планинските райони. В източна България ще има повече слънчеви часове. Максималните температури днес ще са между 21 и 26, на места до 27 градуса. По северното ни черноморско крайбрежие в момента е облачно, но облаците бързо ще намалеят и около обед там ще е слънчево. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-югоизток. Температурата на въздуха ще достига 22-24 градуса. Морската вода е с температура около 18-19 градуса по северното крайбрежие, а на юг от Слънчев бряг 19-20 градуса. Вълнението на морето ще е слабо. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубав ден, а вие останете с TV7.